Майките изразиха притеснението си, че оставката на социалния министър означава, че новия законопроект за личната помощ, който трябва да бъде внесен в петък, няма да бъде приет. Родителите заплашиха, че ако Петков не бъде върнат на поста му, ще поискат оставката на правителството. Те смятат, че това е единственият министър, който е работил заедно с тях. Според мен, да ви кажа, си мисля, че може и сам да си е подал оставката, но мисля си, че може и да е упражнен някакъв натиск върху него, за да си подаде оставката. Защото в България вече нищо не може да ни го чудва. Един работещ министър не може тук така, според мен, да си подава оставката и да му я приемат толкова бързо. Не приемам оставката на министъра на труда и социалната политика. Искам той да бъде върнат на поста си. Защото за първи път има министър, с който ние можем да водим диалог и да се чувстваме спокойни, че можем да променим нещо в социалната политика на държавата. Той е единственият човек, който имаше доблестта да слезе при майките. Нали? Аз лично съм свидетел на петия национален протест. Той беше през цялото време, нали, сред нас, майките, който ни изслуша. Той е единственият човек, който е запознат абсолютно с всички искания на майките, нали, с предложения му проект закон за личната помощ. Новия министър, който е предложен, даже, нали, чух, че има нов министър, едва ли ще ускори нещата. Ако министър Петков не се върне, ние ще поискаме оставка на правителството. Той е работещ министър и не знам, може да звучи грубо, но той е в полза на обществото, не е в полза на държавата, ми се струва. Той ще бъде в полза на нас, майките на децата с увреждания. В петък майките на деца с увреждания в Русе ще се присъединят към палатковия протест, който се организира в няколко града в страната.